И така, добър вечер. Днес е 15 март 2022 година. Ще направим комплексен анализ за седмицата. Започваме от еврото. Така, сега това общо взето, което мислехме, май се получи тук. Имаме пробив на долната част на консолидацията на месечна графика и стигнахме до ето тази линия на подкрепа. Сега ето тази, това техническо ниво, може би добре вече да се махне. То не е вече актуално, не е силно. Пазара сякаш не му обръща внимание. Сега ще видим тук този триъгълник, дали ще се развие като триъгълник, тъй като трябва още компоненти, за да се оформи, така че ще чакаме да видим какво ще стане, иначе тренда е нисходящ с странично развитие в консолидация. На седмична графика нисходящия тренд продължава да е валиден, тук това ще се води за фалшив пробив и очевидно тренд линията остава със същия наклон. Тук виждате реакцията, която се е получила на тези нива с обръщаща свеж от миналата седмица, и сега тази има известна корекция, движение в тренда, нищо особено за сега. Да, тук гапа е затворен, по-скоро ще имаме обръщане, но ще видим. Така, на дневна графика оформя се, може би двойно дъно. Сега ако продължим тази линия, ще видим, че в момента цената я възприема като диагонална съпротива. И тук вероятно ще се заформи също или някаква консолидация, или обръщаща фигура. Ще предстои да видим. На 4 часа тук вече имаме консолидация. Това може да бъде триъгълник или двойно дъно. Сега ако приемем, че тук вече имаме връх, още е рано да го кажем, но да кажем, че имаме връх тук. Ето така изглежда консолидацията. Тук доста се стеснява и имаме само 1, 2, 3, 4 точки. Така че за 5 и 6 точка остава малко време. Ще наблюдаваме да видим, иначе тук този нисходящ тренд, той свърши своята работа. Ще минавам и на 1 час, защото тук няма особено голям потенциал, а пък на 1 час имаме така известна ситуация. В момента имаме една трета точка тук, но сме в 4-часовата консолидация и сме под ето тази седмична линия, така че една такава сделка аз лично бих я сключил и с близък стоп някъде тук или с нормален стоп. Но много ще внимавам, а вече едва след като преодолеем тези съпротиви, тогава така ще считаме, че имаме път за нагоре. Тук вече, нали, нещата с трета точка са именно в момента и въпросът е човек да прецени и дали да рискува при наличието на тези линии или просто да пропусне за сега тази сделка, евентуално да изчака нова възможност при пробив нагоре и след това при някакво корективно движение да се влезе. Тук имаме и нещо като двойно дъно оформено, то по-скоро оформено тук обаче на 4 часа. Ето тук, така това стои като глава и рамене, а тук стои като двойно дъно, така че също имаме и това двойно дъно, но виждате колко сериозно тук цената е усетила съпротивите и как остро е реагирала на тях. Това не значи, че при следващ пореден опит няма да може да бъдат пробити тези съпротиви, затова е хубаво да поназнайваме японските свещи. Да, правилно забелязвате, че правя малко по-подробен анализ, тъй като някои колеги така поискаха по-подробно да разглеждаме ситуациите и с право, хубаво е, сега за някой това може да е в повече, но общо взето така
тези хора, които са по-наясно, могат да си проверяват знанията, пък някъде и да ме коригират, защото със сигурност и аз някъде ще сгреша. Добре, това е тук. Минаваме на швейцарския франк. Какво не е ясно тук? Да, това е просто една трета точка, в която се намираме в момента. И нали знаете, тук не правим препоръки за взимане на търговски решения, просто обменяме идеи. Така, минаваме нататък на швейцарския франк. Добре, швейцарския франк сега реагира тук от тази консолидация за момента, но тази среща още не е затворена. Интересно е как ще затвори. Може би, ето тук това ниво се гони. Сега тук тази линия, ето тази линия техническа, хоризонтална, тя е в една такава ситуация, където много странна, ако така останат нещата, но ще видим как ще затвори тази свещ след общо взето половин месец и остава. Така че тук имаме нисходящ тренд все пак, въпреки тази средносрочна консолидация от гледна точка на месечната графика. На седмична графика тук имаме така по-ясна ситуация. Цената идва към предишния връх, който реално стои на една линия на подкрепа, на съпротива. И формира това двойно дъно, което е много грозно, но все пак то е формирано. Тук какво беше това? Тук това е този диамант, който имаме. Целта му е тук, половината цел е тук. Общо взето е достигната тази цел. Просто тези, които са на по-големи графики, на седмична търгуват или на дневна, могат да да се възползват евентуално от този диамант по някакъв начин, ако намерят удобен ход. Но за сега, тук аз ви казах, че швейцарски франк никак не стои добре за мен технически и общо взето го попропускам или трябва да е нещо съвсем яко нарисувано, за да си заслужава за мене да му обърна повече внимание. Тук имаме импулсно движение, нямаме какво да правим. На 4 часа хубав тренд се разви. Ето това, примерно ако бях обърнал внимание, тук си заслужаваше да се потърси вход, но тук началото на движението не е особено добро, но след това се развива един много, много добър тренд. За съжаление, движението на този етап е изчерпано, както и на един час нищо не можем да кажем. Стигаме до британския паунд. Да, не виждате, не би трябвало да виждате това, което пишат другите в чата и няма и нужда да го виждате. Ако някой случайно го вижда, да не му обръща внимание. Да. Така, паунда на месечна графика. Сега за сега пробива. Тук още нищо не може да кажем, но това е много силна линия. Ще видим как ще завърши месеца и тогава ще преценяваме. На седмична графика имаме така продължение на нисходящия тренд. Общо взето достигнахме до... Тук променихме ъгъла на тренда, ако си спомняте миналата седмица или беше или по-миналата. И ето сега достига и потвърждава линията на канала по един доста добър, точен начин. Тя точно тук би трябвало да минава. Виждате как хубаво имаме потвърждение от днешната и от, т.е. от тази и от предишната свеща. Така че сега е време да евентуално да вземе някак, да направи забавяне или да направи известна корекция. На дневна графика нямаме нищо повече от това. Силно падане тук също нищо не можахме да вземем. На 4 часа този нисходящ тренд продължава. Сега ще видим как цената ще реагира евентуално при връщането нагоре към основната тренд линия. И евентуално тогава нещо да измислим. На 1 час тук имаме нещо като глава и рамене, които вече приключват. Виждате ли ги добре?
си глава и рамене, да, нещо такова, според мене. Които, ако не са се изпълнили, са на път да се изпълнят. Ето така. Сега това е флаг. Тук е флаг и евентуално да дойде за трета точка по тренда. Така че тук има потенциал. Обикновено сега такава е ситуацията, че на едночасовите графики стои потенциал. Така, стигаме до японската иена. Тя в момента е така в една добра кондиция на своята волатилност. На практика света се лашка между японската иена и щатския долар в момента. Тук в случая иената отслабва, но движението на двойката е възходящо, което е потвърждение на ето това излизане тук от консолидацията. Сега пробихме това техническо ниво и мисля, че така тук това е някаква друга техническа ситуация, която на по-ниска графика ще я видим. Ето тук на седмична графика, само че исторически погледнато, ето така тук се формира едно ниво техническо. Но това, което сме отбелязали, не знам миналия път или по-миналия, е тук, ето тази, или даже вече от доста време го проследяваме това движение на този флаг. Вижте колко точно цената стигна до флага. Обикновено, когато имаме техническа фигура и нейната цел на нейно място, ако няма техническо ниво, то там се формира такова. Така че тук ще очакваме да се формира някакво техническо ниво на седмична графика. Иначе трендът е възходящ, той е така сравнително добре поставен технически. На дневна графика, този триъгълник, за който говорихме миналия път, се изпълни, че и се преизпълни. При йената е валутната двойка, която се формират най-много триъгълници. Това е така заради естеството и психологията на тази валутна двойка. Повечето от вас вероятно могат да предположат защо това е точно така. Но ето го, този триъгълник се изпълни вчера и днес имаме едно задържане, една обръщаща свещ, която се формира. Нормално е сега тук да дойде някаква корекция поне. Да, много се радвам, че сте го изтърговали. Така, на 4 часа това е импулсно движение, нямаме нищо тук последните периоди, което да коментираме. А сега на 1 час тук имаме просто един връх и една корекция, едно дъно и сега евентуално ще видим двоен връх или някой тук така с приближение може да го вземе за глава и рамене, като ето това тук да е първото рамо, а пък това тук да е второто, да е вече по-голямо. Аз ще се радвам повече, ако е двоен връх и ако се оформи тренда обръщаща фигура, иначе няма да ни свърши никаква работа. Кои валутни двойки търгувам най-много? Може да кажем, че това са паунда, йената и Австралия. Поглеждам и към Нова Зеландия така доста често и малко по-рядко към еврото, ако говорим за тези основни валутни двойки. А друго с злато, сребро. Така. Така, стигнахме до Канада. Канада някакси нямам доверие вече какво ще направи, но наглеждам я. Сега общо взето сме така, тук се задържаме на тази съпротива на месечна графика, на седмична тренда сякаш е с затихващи функции, така ми се струва, наблюдавайки тези последни свещи, но кой знае. На дневна графика какво имаме? Тук не съм го гледал отдавна. Значи тук се е развил един възходящ тренд. Не знам не сме го говорили това, поне не съм го отбелязал на този компютър, който възходящ тренд е малко сложен. Направо е така, може би да се вземе и сега нещо такова.
Сега това, което аз очакваме да тръгне надолу, това ще бъде логичното да стане, но това все пак е Канада. Моите очаквания нямат така и така никакво значение. На 4 часа, ако това е връх, се оформя консолидация, тази линия мръдна, а ето така, евентуално една консолидация. За сега по този начин, жалка картинка направиха от тази хубава валутна двойка от миналото. На 1 час, хайде да погледнем. Ами да, на 1 час, тук сега имаме трета точка, противно на всякаква корелативна логика. Хайде да очертаем. Добре, ето така е трета точка, но ще се съобразим и с консолидацията от 4 часа. Ами, аз казах, нали, какво мисля за канадския долар, така че не ме питайте такива неща. Добре. Така, Австралия, какво, нали, добре. Значи, на месечна графика имаме едно приплъзване тук по подкрепата и сега отиваме отново за тест на тук някакви нива. Въобще, за сега ситуацията е нисходяща, тренда е нисходящ и тук все още сме под основни съпротиви, които тук не са отбелязани. Така, но сега нас не интересува. Ето тази съпротива горе-долу тук. Тук се намира. Да видим как ще реагира. Тук сега може да се оформи глава и рамене, като това е първото рамо. Това какво е тук, какво сме гледали, това е този флаг, но той не се е получил. Това сме имали предвид тук. Да, този флаг. Така. На седмична имаме това заклиняване. Трудно ще е тук да се види общо взето. Така както сме го направили, тук сме отбелязали, че клина е пробит. Добре. След това имаме двойно дъно, което не е изпълнено още. Ето, това е целта на. Да. Може да се каже, че това е целта на двойното дъно. А целта на клина ще бъде какво? Клина, той хич не е ясен, така че за сега имаме някакво задържане, така да го приемем, и едно двойно дъно отворено. Което двойно дъно, тук ако поразсъждавате малко върху свещите на това дъно и на това дъно, ще видите супа от костенурки. Но за сега нямаме реално такъв сигнал на графиката, имаме просто едно двойно дъно. Така, на дневна графика тук се оформи хубав тренд. Тук ни даде няколко пъти трети точки. Ето по този начин. Първо тук имаше трета точка, после тук нова трета точка, после ето тук ни даде вчера. За съжаление пък, нали, някои не видяха ето този двоен връх. Той се изпълни. Сега вече евентуално може да се изпълни тази трета точка, но цената затова стана тук двоен връх, заради ето тази линия. От седмична графика. Ето тази линия, тя си е типична тренд линия на седмична графика и това е от тая гледна точка. Тук имаме и трета точка на седмична графика, въпреки цялата сложна обстановка на по-големите графики. На тези по-сносните графики нещата са просто прекрасни. На 4 часа тук това някой го видях като глава и рамене. Не, че не става, то се изпълни също, но това си е двойния връх на дневна графика. Сега тук имаме задържане на 1 час. Ето тук това сега така, както ако ще обръща, ще бъде един доста добър диамант, но това е за сега. Ако тук се оформи дъно, ще имаме и възходящ тренд. Стигаме до Нова Зеландия.
тук на месечна графика има една такава нещо като разширяваща структура, но това разширение идва по-скоро, за да може тук да се изпълни тази, ето тази структура, и след това нещата, общо взето, тук не са ясни какво става. По своята същност това е една трета точка, стопа е тук някъде, но тренда никак не е добре технически, така че няма за какво да му обръщаме внимание. Тук тренда е хубав нисходящ, с много фигури, които те всичките се изпълниха. Сега последното, което не се е изпълнило, това какво е? Това е този клин, 1, 2, 3, 4, 5, 6, добре. Този клин, той е тръгнал, така че общо взето той дава такава цел, take profit 1 и take profit 2. Сега тук ще очакваме дъно, за да търсим възходящ тренд. На дневна графика вече такъв тренд има, той даде трета точка, сега дава четвърта точка по тренда. Доста добър момент е тук според мен, без да го смятате за препоръка. Общо взето така се очертават нещата, имаме и сигнал. На 4 часа, това е този, тези глава и рамене, които, нали, при Австралия, тук така, една идея по-нормално стоят, те, мисля, че се изпълниха. Сега обаче има формиран нисходящ тренд тук, и то си е нормално, и цената отива към трета точка. Какво за Австралия на 4 часа? Това тук няма флаг. На 4 часа. Тук сега това. Това може да бъде хубав флаг, наистина, да. Може да бъде хубав флаг, но пък и тук има хубаво ниво. Да, би могло, би могло. Но не знам, някакси не се връзва с другата картинка, иначе 80 пипса си 80 пипса, съвсем спокойно цената може да дойде тук някъде по тези нива. Да, точно така. Така, на Нова Зеландия до тук стигнахме. Казахме тренда, така сега може би тренда ще стане по-остър. Ще видим, на един час също ще бъде супер да се нови тук да стане дъно и да направи глава и рамене. Така, общо взето ще бъде много, много хубаво, но да видим. Иначе просто този едночасов тренд, тук той даде една добра трета точка, сега продължава надолу. Стигаме до златото. Така, добре. Какво прави златото? Тук ми не успява да изпълни този, за сега, този триъгълник. Някой мисля, че е изпълнен, ама не знам, аз не бих казал, че е изпълнен. Аз тук сделка нямам, на златото не търгувам на такава графика, но не знам, за сега смятам, че не е изпълнен, не е изчерпано движение. В всяк момент тук има едно ниво такова, на което се задържа цената отгоре на него. Ще видим тук на седмична какво става. Тук дори тренд нямаме на седмична, просто виждате ето как реагира сега вече тук цената. Вероятно тук сега напълно нормално е да стане дъно и да продължим нагоре, но ще видим. На дневна, тук това е сега една трета точка, която подминахме, стопа е още съхранен, хубав момент за дебнене, за вход за дълги позиции. На 4 часа все още нямаме такъв сигнал, въпреки последната очевидно обръщаща свещ, тук има някакво ниво, което ще дойде така. Тази глава и рамене, тя се изпълни, много от вас я изтъргуваха.
А на един час нищо, за съжаление. За сега ще е много хубаво тук на един час да се развие някаква фигура и след това тренд и тогава нещата ще се наредят прекрасно за тук дневната графика. Така че тук това е един огромен потенциал, но трябва си чакане. Не се знае още на къде ще тръгнат нещата. Да видим сега среброто. Тук общо взето се потвърждава за сега ето тази линия на триъгълника. Сега някои ме питаха защо така съм я начертал тук от опашката и как съм знаел, нали, така, че трябва да я начертая, защото сега те вече виждат явно, нали, че тук тази линия се потвърждава и пазара и обръща внимание. Ето така, нали, и на по-низки графики виждате как тази линия се отчита като такава. Ами, това идва с опита, но просто при такава ситуация тук на японските свещи, просто не може да се начертае. Това очевидно е триъгълник тук, който не се е състоял или просто се е разтегнал надолу. Но чисто психологически, когато сме били ето тук така, през това време на формиране на тази консолидация, пазара се опитал да направи триъгълник и го е направил. Нищо, че не се е задействал. Той триъгълникът е валиден. И няма как от тука да се направи триъгълник. Просто няма. Е така трябва да бъде линията. Така че, знаете, фигурите ги чертаем по възможност по телата, но ако не може, ги правим и по опашките и за това. Така че напълно в реда на нещата. Така, сега тук имаме някакво задържане. Този двоен връх 360, той хич не се е изпълнил. 360 е до тук. Но много силно ниво има. Тук пък са фалшиви пробиви, така че може и да не стане. Но сега, евентуално, ще, нали, продължи цената надолу. Така че сме още и в тази логика на двойния връх, който пък не е и двоен, но това е друг въпрос. Сега да не задълбаваме тук, така и така повечето въобще не ги интересува месечната графика. На седмична графика имаме двойно дъно хубаво, което сме го видяли миналия път. То е било пробило, било е тествало, сега обаче връща някакси надолу. Ще видим как ще затворим тази седмица, иначе за мен е, това е адекватната реакция да стигнем тук 28 долара нивото. Пък после ще видим. На дневна графика тук се развива един възходящ тренд, който сега ще изостри ъгъла. Т.е. вече го е изострил, но тук ще стане много тънко и нищо няма да направим. Така че за сега е това. А на 4 часа вече ето този тренд с по-острия ъгъл тук реално даде добре. Ето тук една трета точка. След това той дворен връх на един час, нали, стана и сега вече тренда е обърнал нисходящо. Тук сега можем да чакаме трета точка и тук и след това да видим какво ще стане. Така, на един час ето тук е двойния връх. След това тук двойно дъно не стана, но тук стана един хубав триъгълник. Сега да не го чертая, но нещо такова. Нещо такова. И това е ситуацията. Евро-турска лира, да погледнем на дневна графика, тя пробиха тук нивата и общо взето възходящия тренд е на път да продължи. Сега тук имаме флаг. Евро-турска лира, нали? Аз не знам какво казах, но евро-турска лира гледаме. А тук това беше трета точка някаква, тя се изпълни и сега, за съжаление, триъгълник още не е формиран, но може и да се получи триъгълник. Евро-йена тук нищо нямаше, гледах ги днеска, нищо интересно. Да, тук има глава RMN, който ги е забелязал и е пуснал сделка, вероятно ще спечели. Тук ето това общо взето добре се изпълни. 350, 260, но тази линия тук откъде идва? Тя идва чак от тук, така че цената се е съобразила и тук
вече не мисля, че може и да, разбира се, да дойде сега тук да се получи някакъв такъв нисходящ тренд. Но това също вече е извън сферата на това, което аз наблюдавам. Така, друго нещо, защото изчерпихме тук програмата минимум, искате ли да видим друго нещо? Добре, Евро-Австралия, дежурното, но тук няма да има нищо интересно. Това да ви е, да, двоен връх на 4 часа, на двойно дъно, което не си струва. Защо не си струва? Защото второто дъно е много по-малко от първото. Колкото са по-еднакви, по-добре. Добре, хайде ще отидем и на тези. Набързо да ги видим. Така, да видим петрола. Значи, петрола тук той достигна ето тази сериозна линия на месечна графика и сега задържа на нея. Общо взето голяма такава корекция, което е напълно нормално да се случи. Ето така е сега положението. Сега тук ще видим, това си е трета точка по тренда, така че но и тук също имаме нисходящ тренд, някакво обръщане трябва да стане. Тук да видя, не съм го поглеждал, да, тук общо взето някакъв възходящ тренд, но някаква консолидация, тук въобще тази графика не е особено добра. Биткоин направи хубава консолидация тук. При пробив е възможно да има много добри движения. За съжаление на почитателите на биткоин за сега и тренда и фигурата е по-скоро за надолу е фигурата, тренда си е надолу. Така, Етериум същото е в тази консолидация, Лайткоина той не успява да консолидира. Да видим тук при Лайткоина ще е интересно дали ще има някакво такова възходящо движение. Или нещата ще дойдат с един и такъв диагонал, но може би е тук някъде да стигнем. Странно е лайткоина, както и да е. Тук от тези, кое да видим, хайде да видим това. Значи, тук цената намери някаква подкрепа и сега реагира от нея, особено последните часове. Я да видим при S&P е същото и при нас DAX горе-долу е същото. И тук големи надежди има в хората, че в крайна сметка този лош тренд ще обърне, защото повечето от тях са инвестирали в разни акции. Тези, които са инвестирали пък в германски акции, те най-много страдат. Но такава е ситуацията. Санкциите са срещу Русия, но страдаме ние и най-много Германия страда. Ще видим, ето е Германия. Я да видим днес какво е. Добре, тя се възстановява малко, но тук като цяло падането е сериозно. Добре, ами това е. Това е за днес. Няма други въпроси, нали? Да. Тези въпроси в индивидуална среща ще ги уточним също. Окей, това е. Приятна вечер. Успешен трейдинг. Чао до следващия път.